Уважаеми дами и господа, нека да ви се представя Антони Найденов. Не само че съм собственик на груп Дал и груп Дал Градинска юни разликата. Започваме в Брюсовата градина или това не е какво? Студиото ми относно националното природно студио в различните географски ширини на България, извън България. Не на оцеляване, а просто хоби спорт. Наречено хоби какво пешеходец. Това, което бих казал, естествено не е изградена какво? Нещо, което се нарича пътека, но естествено продължавам по този начин. Много ми харесва като пешеходец да използвам естествените пътеки на Брюсовата градина и другите паркове в пролетното ми студио. Естествено, знаете, че еднотипно едно е също. Целта ми да стигна до Лозенец. Въпреки, че съм в Лозенец, но това е Брюсова градина, не ви е лесно. Зразата почти граница има. И пътеката, но тази пътека е естествена, която е нормално, просто няма пътека, която от другата страна. За първи и втори пример, това, което бих казал за... Не съм с велосипед, но естествено като екстремни спортове, да, може да се изгради това нещо, но трябва да се за колоездачите задължително, но нека да не спадаме в еднотипна, скучна ситуация. Да, какви жълтинки има тука ли? Според градските условия и оцелелите. Можете да си вземете какво. В интернет има информация публична, както и какво. Няма да коментирам състоянието, изградите, просто е много сложно преминаването от тази страна. По какви причини, не знам. Нямам и на идея, но за жалост минах доста по погрешен начин и трябва да премина правилно, тъй като тук е залостен пътя. От тази страна има пътека, но за жалост как ще преминали? Еми, има разлика. Допълнително, като това, което искам да коментирам, какви са причините така, ами, че има граница, най-вероятно, но границата се нарушава, защото иначе не знам откъде да премина. Трудно е преминаването и не за малки деца, защото да го използвате нарочно, няма смисъл, тъй като е много трудно преминаването и трябва да внимавате откъде минавате, защото крие опасности, може да скъсате и дрехите или абсолютно всичко, а това е извънредно между другото. Допълнително трябва да внимавате, тъй като има различен тип зеленина. Не е страшно, но не е за хора, които нямат, прощавайте, опит. Опит откъде да минавате, най-вече не е за малки деца. Затова съм казал плюс 18, плюс колко години, плюс 18, плюс 12, плюс 14, плюс 16, плюс 18 години за видеото. Знам, че софиянци да не изпадат в една на малко поколение спрямо плюс 35 години, плюс 45 години за пътна безопасност. И без обидна форма задължително. Защо е? Защо? Защото трябва да гледате къде преминавате. Най-вече.
Тук минаваме естествено без да имате страхова невроза относно нещо лошо, но не трябва под 18 и спрямо, спрямо отговорността ви като, като възраст да знаете и за разликата. Хубаво е в София, освен пешеходството, и да се апгрейне и в тази ситуация да знаете разликата относно къде преминавате. Допълнително трябва да знаете къде стъпвате, защото като дали за пръв път или не на пръв път, то се личи от почвата и от листата разликата и къде стъпват. Защото почва и листа някога можете да затънете единия крак и да паднете, но се измъкнах професионално. Почистването на обувките спрямо ситуацията, използвате естествената растителност, без да нарушавате флората, като козметично сменяте местата. Използвам и дъжда, между другото, за да е естествено. Определянето ми на хигиена. Метърната вълна вътре извън сградата, отвънка и вътре в сградата, където живеете, както и отвънка, също е част от имунната система на човека. Не е свързан само с хигиена. С хигиена на човека на всякаква възраст, което е съвсем нормално, като това, което казах, плюс минуто, храна, еднотипни термини и скучни. Продължавам в по пътеката, където пак съм в Борисовата градина. Ориентирам се, това е Лозенец, долната страна, и слизам по тази пътечка малката, за да мога да вляза в градската част, и по този начин приключвам националното. Сега е пролетно, дъждовно според времето и метеорологичните условия. Студио. Отново, само секунда. Студио в Борисовата градина, сега в Лозене, знаете за разликата. Не е в планината. Просто стягам връзката.